От една страна, кмета на Търговище е категоричен, че връзките с Варна са много по-силни от тези с Русе. Заради това дългосрочно сътрудничество, според доктор Дарин Димитров, е по-добре Търговище да е в Черноморския район. Говоря и като логистични връзки, и като опит с администрацията на Варна и между администрацията на Варна и Търговище. Говоря и като транспортни връзки. Магистрала Хемус, която се изгражда в момента, скоро време ще дойде до Търговище, така че връзката ни с Варна е много лесна. Другото, което е, много от гражданите на Търговище живеят и работят във Варна, както и децата ни учат във Варна и се прибират по празници в събота и неделя. И това беше желанието ни за Търговище да бъде към Черноморския регион. През следващия програмен период обаче Дунавския район се очаква да получи повече средства за развитие, отколкото Черноморския. Ние ще по-добре от финансова гледна точка, като финансиране на проекти, на инфраструктура, да бъдем към Дунавския район, защото забележете, че в Дунавския район са по-голяма част от бедните общини на България. Целта на Европейския съюз да има еднаквост на регионите, да няма разлика между регионите от Европа и България, регионите от Северна България и Източна България или Северна и Южна България. Така че, ако целта на това райониране, Дунавския район да се уеднакви като с развитие, примерно с Тракийско-Родопски или с Югозападния регион, наистина тогава може би ще е по-добре да бъдем към Дунавския регион. Предстои среща между кмета на Търговище и министъра на регионалното развитие Петя Аврамова. Чисто като колеги и като приятели да обсъдим кое е по-добре за нашия град. Но, знаете, от една страна винаги едно нещо ни носи позитиви, от друга страна ще ни поди по-трудно комуникацията в този регион. Сега, какво е интересното? Последното, което се говори, че тези региони няма да имат центрове. Така че нито Русе ще е център, нито Варна ще е център. Може би ще има някъде в различните общини или различните части на регионите ще има определени структури, които да отговарят за този регион, но те няма да бъдат съсредоточени в един град или в една община, което пък е хубаво. Сега не знам как ще е комуникацията, обаче, примерно, ако някои структури са в Видин. Но нека да го помислим още по-малко, все пак това е проект на закон. Основните критерии на Министерството на регионалното развитие за обособяването на четирите района са устойчивост в дългосрочен план, естествено географско разделение и очаквани добре балансирани показатели.